гостенката ми днес черпи кучета с пържоли, пътува на автостоп, владее лунната походка. Актриса е на сцената, е била какво ли не, а извън нея е била еднорог, била е Фреди Меркюри, без да участва в капките, булка, подозирам, че и още неща, за които не знам, но се надявам сега да ни разкаже актрисата Редина Доманян. Много ме зарадва и е много забавно, но зрителите ще го видят след малко. Аз продължавам да съм еднорог от време на време в свободното си време. Така ли? Остава ли свободно време? В неделя си се върна от турне някъде извън България. Да. Сега пътуваш след представление с нощи в Пловдив, за да дойдеш при нас. Как си с свободното време и с тези турнета? Тази седмица и предишната ми беше малко по-натоварена, да, защото имахме турне в Словения с театъра. Играхме едно представление на емателя. Автор е Матияж Зюпанчич, който е словенец. И всъщност ние бяхме на фестивал, който е за словенска драматургия. Представихме се отлично. Автор беше там, беше много доволен. Каза, че това е едно от най-добрите представления, които е гледал на наемателя, което всъщност в оригинал се казва Владимир. Просто ние сме го нарекли наемателя. И така беше голямо приключение, защото много път пътувахме с автобус, отиване, навръщане. В понеделник се прибраха реално сутринта. Вчера Йоана Буковска имаше рожден ден и играхме Чиста къща. Да. Чиста къща ти имаш награда за точно за ролята ти в Чиста къща. Да. Ние сме говорили. Да. И така. Активно. Добре, тази седмица беше много е била много натоварена, но тази. В края, предполагам, си оставила свободно време. Оставих си, за да си планирам нещо ново, защото пък тръгваме на друго турне. Как друго турне имаш рожден ден? Как ще го отбележиш? Не знам, не съм мислила. Сериозно ли? Той е само след 3 дни, Берединка, 4. Аз предпочитам този ден да се прескочи някак си. Да... Не празнуваш ли? Не обичаш ли много не да обичам, да. И аз не обичам. Не обичам някакси, не за друго ми, защото прекалено много внимание получавам, пък аз искам на рождения ми ден, просто си дам равносметка за някои неща и така. Божичко, даваш си равносметка? Ами да, за изминатия път до тук и в какво си се превърнал в крайна сметка за това време, в което си живял. Дали е било нещо напразно, дали нещо друго те е изградило, дали те е направил еди какъв си. Браво на тебе, как толкова мъдра и разумна на тези години. Аз още не съм започнала да си правя разносметка. Защото нямаш време. Дни. Аз имам време. Това ли било? Да. Оправдай ме. Много хубаво сега. Ми разкажи за Кинолов, нещо с което ти си свързана много сериозно. Да. Три години вече, тази е четвърта, да, нали? Но аз съм от предното турне, поканиха ме да съм водеща на турнето. Става дума за зрителите, които не знаят. Това е едно турне на No Blink, които така популяризират българското късометражно кино в малките градове. И тази година, тази пролет сме в 6 града. Благоевград, Сливен, Габрово, Ловеч и Пловдив. И 5 ли станаха и пропускам още някой, винаги пропускам по един град. Но всичко това те могат да проверят в сайта на No Blink и в Facebook страницата, и в Instagram, и в YouTube. Гледам, да. Виждаме те сладка, аз не видях с колело, видяхме ли те или... Не знам, да, с колело е много приятно. Тази година филмите са 3, защото са по-дълги и са много интересни. В 3 различни жанра са, разбира се. Имаме комедия, sci-fi, романтична така приключенска история и драма. И всъщност най-хубавото, затова се включих толкова радушно, когато ме поканиха, е, че в България такова нещо не се прави. Не се правят прожекции, които да са в киносалони и които публиката, нали, някакси да се запознае с филми, малки, кратки филми. Хората рядко ходят и на големите пълнометражни филми на прожекции, да, нали, на българско кино. А какво остава за късометражните? Даже много хора не знаят, примерно. Но слава Богу, с ваша подкрепа, тъй като, нали, Нова телевизия е медиен партньор, с подкрепата на Фондация Америка за България, имаме възможност да направим това нещо да съществува вече 4 години. И това е много достойно и смислено според мен, и затова участвам с две ръце. Ето те сладка с колелото, всъщност това се превръща в основното ти транспортно средство. Да, колелото, да, напоследък аз си пътувам с колело в Пловдив. Аз съм сигурна, че и до тук, ама заради лошото време, щяла си да дойдеш и до София с колело. Да, ако бях тръгнала с нощи в 10, малко лошо време. Другия път. Добре, приятно ли ти? Има ли достатъчно алеи и места, по които да караш, или си се заинатила? Има, няма, с колело ще се движиш?
Аз първо, че това колело го спечелих в един конкурс, в който участвах с едно видео. И някакси си казах, ето време е вече, защото аз много пъти си казах, ей, трябва да си купа колело вече. Има велоалей, нали, при нас в Пловдив. То си имам доста години, да, просто като нямаш колело. Той в София има много места, на които е трудно с колело. Няма... Ами, да, просто мой маршрут е такъв, че изцяло от велоалей и стигам за 13 минути, което е, мисля, че най-бързия начин да стигнеш от точка. Същото време спортуваш. Не замърсяваш околната среда. Да. И си разпределяш вниманието и ставаш доста по-концентриран, защото следиш за другите участници в движението, опитваш се да предугадиш какво, нали, ще направят. Не като да не са ми засичали пътя, нали, много пъти, да. Но си казвам, окей. Падах, когато снимахме видеото, между другото се изплесках на земята. Да. Питах те преди, Маничко, преди да влезеш, не ти ли си иска да се върнеш в откраднат живот? Ти каза, че за момента имаш толкова много неща, че това не е в плановете ти. Ами да. Но съм сигурна, че липсваш на много хора там. На нас като зрители също ни липсваш. Я погледни сега да видиш какво ще ни каже някой за теб. Не съм аз. Аз после ще ти кажа. Аз не знам точно защо сте поканили Радина. Обстоя, няма нужда от сантимент. По-скоро се радвам някакси, че сме имали възможността да бачкаме заедно. Пак ще работим заедно. Тя може да ви разкаже за това, което ни предстои лятото с нея. Да правим един много вълнуващ проект с деца. Много се отдайна. То отпочна да става сантиментално. Няма нужда. Радина, изпей... Радина, какъв болен фен на Стефан Валдобрев. Леле, колко досадно може би е. Аз не знам Стефан как ги издържа. Ти ще продължиш да работиш това, което те кара да се чувстваш щастлива. Да попаднеш някакъв много смислен филм, който да те провокира, който да те... Абе, наистина да изкара от тебе това непознатата стихия, която мисля, че актьора притежава. Успях 2 минути нищо да не кажа. Това е впечатляващо. Прегръщам те, Радина. Знаеш си какво си мислим за тебе. Типично в негов стил, просто. Още от самото начало. Е, много се радвам от тази изненада. И аз се радвам, още повече се радвам, че сега ще запееш нещо на Стефан Валдобрев. Коя от всичките болен не знам? Болен си, наистина. Ами, всичко, цялото му творчество знам. То някакси неизбежно вече всичко знам. Еми, айде избери нещо. Ох, как ще пея, господи, добре. Не искам към. Да, може би Холивуд, защото не знам, не искам и Холивуд. Холивуд ти е днес, давай. Добре, имаше един много луд и надут. Звездата на класа. После каза, заминавам, тук ми е ясно. Аз го питам на къде е. Той ми вика, как къде е Холивуд? Ясно. Няма начин да не ме хареса, толкова съм хубав. О, забрави го! Браво, фен! Това не, ако е фен! Ужас! Ужасна работа, как можа! Да, обаче аз не съм пяла от много време и сега... Леле. Да. Стефане, ако гледаш това, това е нарочно го направих. Така да, иначе съм болен, да, фен съм. Да. Добре, какъв проект ще имате с Александър? О, много хубаво. Аз не знаех, че можем да говорим за това. Тази година, в средата на юли, заминаваме на лагер в Витоша с 30 дечица. Като формат тази година, миналата година те са правили с Яна. Снимат филм, малък филм с децата, като им обясняват, нали, основите на киното, да. Как се снима, защо се снима. И ги въвличаме в процеса. Тая година ще е нещо подобно, но не съвсем, тъй като още го обмисляме. И се надявам, както те да научат нещо от нас, да сме им полезни по някакъв начин, ние със сигурност ще научим нещо от тях, защото децата са изключителни, защото от тях има много повече да се научи, отколкото от всяка книга, според мен. Ами не можехте да говорите за това, но ти вече ми каза, така че благодаря ти. Шегувам се. Шегувам се. Алик и Яна са идвали и са говорили преди за този проект, още първия, и се радвам, че сега и ти ще се включиш. Да, ясно. Айде сега да видим, още някой иска нещо да ти каже и накрая се замисли да кажеш ти нещо на зрителите от Откраднат живот. Здрасти, Ради. Как си? Да знаеш, че много ни липсваш. В момента се намирам на терен в гардероба и много ни липсва да виждаме името Биляна. Тук до нашите София, Галя, Хинова.
Много ни липсват вкусните неща, които винаги си ни правила. Сладкиши, корабики, мекички и всички смешни ситуации, които винаги възникваха, докато снимахме заедно. Ето я Грета. И тя те целува. Липсваш и на нея. Много даже. И виж кой намерих. Баща ти. Таткото на Биляна. А, здрасти. Как си? Ма защо не се обаждаш от тая Англия, бе? Замина и все едно ние тук сме... не сме живи. Ми дай по-честичко. Мъчно ми става. Иначе ние с баща ти сме добре. И внучето? Внучето също. Какво прави внучето? Ние се женим от няколко сезона. Белким се оженим тоя. Знам ли? Липсваш ни. Обичаме те. Ела да ни видиш някой път. О, колко мило е това, Рали. Много е мило, наистина. Ами да, трябва да дойда. На теб не ти ли липсват? Ами липсват ми, да. Липсват ми, наистина. Аз еми, убеди се. Си, е, го Пловдив къде е, не е Англия? Да, така е. Да. Така е, така е. Просто много, много рядко идвам в София. И се каня, даже един от колегите ни в театъра е снимал епизодична роля в сериала и казва, ми ни да ги видиш през света, Анастасия. Много ще се радват, ама ето на... може пък след предаването. Плюс това... им липсват и нещата, които приготвяш и им носиш на терен. Ами да, аз обичах да го правя, даже продължавам да обичам да правя това, да готвя. И доколкото си спомням, миналия път на предишното гостуване, вие показахте снимки на някакви тортички и така. И аз обещах, да направя нещо. И понеже понякога се... ами, то понякога се случва да си спазвам обещанията, защото аз винаги ги давам много необмислено. Камо да, обещавам. Да. Но този път наистина съм направила нещо. Не е торта, един десерт е, който се надявам да е много вкусен, но тъй като пътувах тази сутрин в Пловдив, този десерт малко, да, ето, благодаря. Този десерт малко се... Мардинка, ти вярва си да донесла десерт. Да, той е малко с измъчен вид. Шоколадов ли е? Какъв е? Да, това е сникърс по рецепта, между другото, на едни приятели. На Яна и на Алек. Какво мирише! Да, и понеже аз пости сега в момента, реших, че трябва да направя постен десерт. Е, кое е по-сно? Това не е ли шоколад отгоре? На шоколад, но в него няма яйца. Само и мляко. С какао и да. Какао и масло. Да. Фантастично. Това да не е сол. Да, морска сол, която специално от Словения донесох. Не заради десерта, но... да, оказа, че Словения не е сол. Да, 6 кг. Не. Да. Ами не, защото... е, какво бе, Иляне? Продължите разговора да ви е спокойно. Да не ти пречи така да само си свободни. Само ако не ми оставите едно голямо парче, мислимо. Айде, отивам за нож. Край, отиде работа. Не, сериозно го казвам това. 6 кг сол от Словения. Не, шегувам се. Същност да, просто взех повече, защото се оказа, че... половина. Да. Словенската сол била много, много ценна. Много, да, и имаше магазин, в който предлагат само сол и продукти такива, нали, от сол. Да. И аз реших, че трябва да взема 6 кг, за да мога да раздам на моите приятели, от сред които има готвачи, които ме насочиха натам. Те са го закъсали за сол. Не е хубаво. Солта на земята някакси. Ставай, Радинка. Ще разказваш истории. Да не се чудим. Гледай ги, какво прави. Спрете се, бе! Няма... торта с сол. Анди, разбирам. Гостинката ни ще разкаже истории, които са възсолени и пикантни. Защо мислиш, аз не мога да ям и да слушам? Мога, ето. Ела, Радинка, няма да се време с теб. Ето, виж, възпитани, интелигентни хора стоят, слушат те, уважават те. Това отидоха да ядат. Абе, ела, при мен остави. Това е. Ето, тук имаме едно нещо, което е пълно с цветни топчета. Добре. Върти се на принципа... Заповядай тук. Така, което топченце падне, отваряме същия цвят лище. Добре. Имаме да разказваме или история, или имаш някакво предизвикателство. О, добре. Много е хубаво това. Спрете се, слушайте историите. Мултитастинг се нарича това. Нарича се. На френски, да. Мултипростастинг. Дай, върти. А имаш тук, не, а тук добре, имаш, да. Просто... но жълтичкото виждам, че... Чакай, ти да батиш и те, чакай, ето го. А, нищо, падна ли долу топче? Не, върти. А, на другата трябва го казаха колегите. Окей, добре. Страна. Чакай, спри се, ето черно. Гати въртенето ти. Чувства се като хамство. Да се правиш на еднорог, булка и Фреди Меркюри. Oh. Искаш ли, чакай малко, искаш ли да започнем тази история с едно видео? Виждаме го и след това ще ни разказваш. Да.
Сержант, моля ви, елате, извинявайте, извинявайте, че ви накарахме да чакате. Да. Сержант! Сержант! Елате! Да, съжалявам. Просто днес е един особен ден. Да, дъщеря ми съжали. Съжалявам. А, господин сержант! Много интересна конфигурация. Съжалявам, че ви прекъсвам така разходката из градината, но може ли да влезете само за момент? I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied out of me. Ехо! Ехо! Господин сержант! Елате, елате, елате насам! Насам елате! Да, ето сега вече може да влезете. Кажи ми сега, това е колега твой, който играе на сцената, има отваряне на врата да извика някой. Сега всичко ще обясня. Това са абсолютно ексклузивни кадри, защото на никой друг не съм ги предоставила. Реших, че вашето предаване е, благодаря ти, е достатъчно интересно, за да ги тази излучи. Да, да. Това е задкулисите на едно представление в нашия театър. Колегата Алексей Кожухаров в сюжета, нали, на представлението има излизане от една врата, за да покани полицая да влезе за разпис. Сериозен момент, да. Да, но представлението е комедийно. Да. А в момента, в който отваря вратата и излиза, за да погледне, публиката вижда само него, не вижда какво се случва зад кулисите. Да. Ние зад отворената врата. Да, зад отворената врата. Ние използваме този момент от известно време на самото около 1-2 години с колегите, за да го изненадваме по различен начин. И той всеки път знае, че ще види нещо, но не знае какво ще види той. И така, това са избрани моменти от най-така добрите, според мен, изненади, които сме правили. Тук какво правиш с Юдията, че не можах да... Просто гладя. Той не очакваше толкова битов момент да види, нали? Винаги очаква нещо фойерверки, нали, да има. Но не очакваше този битов момент с гладачната ръка. Фреди Меркюри, еднорог първо беше, наистина да, розов. Да, да, да. А Фреди Меркюри е много интересно, защото аз го подготвях преди спектакъла, пусках, разгрявах се на, нали, на Бохемска рапсодия. Някакси имаше такава подготовка, лека, да, психическа подготовка за това, което ще се случи. И вече той като отвори вратата, той щеше да припадне. Той е така направи, нали, на рамото ми е така, за да се маха, защото не може да издържи. Всичко това го казвам и го... Така предоставям на зрителите, за да видят всъщност, че ние като актьори, нали, освен това, което се случва, нали, на сцената, има паралелен живот зад сцената. Разбира се, това не се случва никъде другаде, освен в въпросното представление Съблечи се. На теб някакви номера такива погаждали ли са ти колегите? Опитват се, но аз си затварям очите, когато на знам, сцена? Че се видиме. На сцена не, някак си на сцена, там е друго, там е място, на което не би трябва да си, да, не би трябва да се позволяваш. Не, някакви такива леки, които публика не разбира, но... Да, някой път просто ни става доста смешно, защото има промяна в настроението, в начина, по който, нали, случваш нещата. Давай, върти! Единка, спри себе, тая енергия, по-лекичко! Аз не разбирам какъв е принцип. Аз съм принципа. Много... Аз съм инженерен инвалид. Ужасно е. Какво се трябва? Тя няма изкара ни едно топче. Мога ли да бръкна и да го искам? Не! Чакай да пробай на обратно. Ти никой в хората веднага излиза това топче само. Ето, даже падна. Бяло. Да, бяло, я да видим. Ето го. Рисуване очи в очи. Това знаеш ли какво е? Можеш ли да рисуваш? Нямам търпение. Не знам, сега ще разбера. Можеш, подозирам само по начина, по който го казваш. Пак ще е излагация за мен. Не, без да гледам, не Ела знам. Тук. Очевидно може. Не е така. Просто сега ще опитам да използвам... Да. Готови ли сте? Сега, дай да ти... Ще ни кажеш ли ти или ясно положението? Една са нищо друго. Да. Може и с лявата ръка. Дясната абсолютно не мога. С лявата ли? Да. Всичко с лявата. Пак ще е по-добра. Дам ви да си изберете по едно листче. Добре. Без и всяка рисува това, което е на листчето, но без да гледаме на листа. Без да гледате и без да го показвате на колегите от панела. Защото те трябва да познават какво сте сътворили. Таничко, си поглеждаш какво имаш. Добре. И рисувам това, което имам, така ли? Да. Така. Това е прекрасно. Абсурд. Това не е чак толкова. Съжалявам. Ти го изтегли. Бъдете готови, скъпи дами. Ето тук, гледайте сега. Раз, два, почни.
Добре. Да речем. Ужас. И аз съм готова. Много добре. Не, моето няма да го познаят никога. Искам да видя твоето, не го видя. Не. Аз видя ли какво трябва да нарисувам? А, не. Тук е парашутист. Ужасна работа. Коза. Коза ли е? Криси! Ами... А твоето е бръмбър, твой бит. Стига, не подсказвай глупости, не е това, моля ви. Си добра, Гала. Чакай сега. Пак е на тавър. Кентавър. Кентавър. Добре, подсказа им малко. Е, добре, как ще нарисуваш кентавър? Аз съм отворена, че не мога да нарисувам. Бага го от раз. Познахте ли го? Аз не разбрах. Подсказах да, твойто веднага. Подсказах им доста, даже обаче... Твойто веднага го познаха. Сега, изберете си кое. Лявото. Ти рисуваш това. О! Ти рисуваш това. Може да смееш. Да. Хоп! Добре. Готови ли сте? Да. Штракам и почвате. Штракам и почвате. Почвайте. Добре. Са къде беше? Гледай, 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 професионалиста. Гледай, гледай. Добре. Добре. Много добре. Чудесно. Ми нещо съм направила, сигурно. Чудесно. Още да правя ли, няма смисъл. Може да си го погледнате, ако няма да... Ако си готова повече, да, можеш да си поглеждаш колкото искаш. Не е лошо. Ето, скъпи колеги панелисти. Моето поедно нищо тихо. Ай, какво? Е, какво? Подводница. Подводница. А, бе, речи си кой мога да... Ма, са добри и двете. Да, тя спори хубаво, нали? Ами не, рисувах хубаво, като бях малка, много малка. Рисувах много добре, наистина. Личи. Да. Ама личи. Сега не, сега дори не знам как рисувам. По-добра си, много авангардисти. Имаме ли друго? Не, нали? О, да. Забавно. Не, аз ви показвам това. Сега вече мисля да изкарам топчето от веднъж. Моля те, по-бавно сега, ако обичаш, върти. Ето, синьо. Е, браво, синьо. Я видим синьото какво е. Хайде да видим. Рединка. Пържоли за бездомно куче. Така. Хората няма какво да ядат. Ти си храниш кучета с пържоли. Бездомно куче. Така. Казвам, кога се развива действието. 96-та година. Аз съм била на 6 години тогава. На почивка сме с баба ми, едно приятелско семейство в Боровец. Лято. Така. И въпросната вечер явно се приготвят някакви пържоли за вечеря. И баба ми казва, имахме там едно куче, което е на верандата, стои, то само при нас, едно женско куче, разгонваше другите. Страхотно направо, толкова си мечтах да си го осиновя в един момент, това не стана, слава богу. И баба ми казва, айде сега отиди и донеси, на мивката има кокълчета останали, донеси му ги, му ги изсипи. Аз супер щастлива, че ще направя едно добро дело, нали? Тогава много, много, много обичах да спасявам животни, дори такива, които не се нуждаеха от спасение, пак ги спасявах. Да, имам котка. Да. Добре. Но да, предпочитам куче, но някой ден ще взема и куче. И отивам аз, а пък аз съм доста ниска, защото нали съм на 6. И мивката ми е на нивото на очите. И там има две купи и аз не се колебая, не анализирам. Грабаш. Особено. Грабам едната купа, отивам на верандата, кученцето е там, усеща, че вече нещо се случва. И сипвам съдържанието вътре. И се прибирам и чувам баба ми след малко, Марианка, Марианка, абе къде са пържолите? Тя викам на мивката, сараче. Няма ги, тук има само кокали останали. И аз в този момент осъзнавам, че аз съм дала пържолите. Отивам, поглеждам, виждам, да, пържолите съм дала на кучето. То вече такова яде, нали, супер щастливо от тая вечер един път в живота, нали, най-вероятно. И като хукнах да бягам там през къщурките на селището, дето бяхме, страшно много ми стана неприятно от това, че не съм направила нещо както трябва. Защото, нали, е, такова дете ли си била толкова изпълнително? Ами, май да. Май да. Май да, въпреки че правих много бели, но те някакси винаги бяха осъзнати и добре планирани. Караха ли ти се запишат? Ами, не. Не съм възпитавана така с строги... Да. Скрути мерки. Давай, върти. Е, кученцето си е хапнал. Да. Хайде, топченце. Хайде. Зелено. Зелено. Да. Обичаме го този цвят при нас.
предизвикателство. Да направиш лунната походка. Можехме и прахосмокачка да ти дадем да си преди Меркурий, но сега избрахме лунната походка. Добре. Е, там искам да се качиш. Колегите ще ти пуснат музика. Кажи между другото какво. Между другото кандидатствах в НАТФИС третия кръг, който е танц и песен. Кандидатствах с хореография върху Майкъл Джексън. Да, и по-сложно беше много добра. Да си намериш. Моля? По-сложно нещо не можа да... Ами не знам, така си го почувствах и мисля, че се получи добре, но сега, както гледам колко е нехлъзгаво, не знам не, как ти ще просто си с обувки, които не се хлъзгаш. Кърца. Знам, кърца, да се. Не. Да пробвам пак все пак. Пробвай си. Добре, не, ти явно я правиш доста добре. Наистина не се... Тая гума се запъва много по... Да, не подходящи обувки. Нищо, нищо. Еми? Другия път, виж какво. Другия път ти обещавам... Внимавай, какво спазваш обещанията си за сладкиша. Благодаря ти. Добре. Добре. Добре, ще се опитам да обещая, ще се опитам да го изпълня, да си подготвя някакъв танц, който да бъде смешен. Много ти благодаря, Радинка. Дай сега въртим. А, те две останаха всъщност. Еми две. Не, е червено. Така, червенкото топче, я да им се е червено. Какво има тук? За любовта към пицата. Тут, че гледам килограмите, не е голяма любовта към пицата. Ами, не, не е така. Добре, това е още една нелепа история, свързана с храна. Не знам защо толкова истории с храни има. А и готвиш? Да. Не трябва да се преориентирам в един момент. Ами, аз отново съм някъде на 5-6 години и тогава пиците не бяха толкова широко разпространени в супермаркети, в магазини, такива готови, да, нали, не се в квартални капанчета не се правиха и помня, че тогава отвориха и при нас. Се продава пица, да, да. Имаше такова квартална капанче, в което бяха пуснали пица. Спомням се, че беше с кремвирши и блякс. И майка ми ми дава там някакви стотинки, казва, отиди да купиш пица. Я викам, о, колко много ми се яде пица, отивам да си купувам пица, взимам пицата. И вече толкова щастлива се качва по стълбите, нали? И как се завъртях, какво стана? Тая пица се озова по класическия начин, с плънката на лепната на стълбите. Така, пада пица. Пада. С лицето надолу, както винаги падат и торти, и всичко пада така. И студеница също пада така. И аз много се притесних, какво да правя, какво да правя. А това се случва на пет стъпала от входната ни врата и бързо трябва да взема решение, нали, какво да направя. И казвам, добре, сега ще събера. Взех я, наредих кремвишите, както където им бяха дупките оставени, да, нали, на тестото такива натиснати. Наредих и всичко се изглеждаше нормално, всичко наред, така качвам се. Майка ми отваря, вика, о, супер, толкова се радвам. Сега ще мога... Не, първо казвам, мамо, на мен вече не ми се яде. Аз не съм гладна. И тя, защо? И аз ми не съм гладна. Тя, а, добре, тама наш си хапна повече. Не! Нали такъв, не! И тя, защо? А пък аз никога не отказвам храна. Поне да. Тогава, сега вече отказвам много храна да давам на другите, но тогава да отказвам храна. И съм така, не, мамо, не, моля те, не дей. В крайна сметка съпричастна, изядохме я с двете с майка ми. Тя тази история сигурно не я помни, не знае, че съм я излагала, така че наред с зрителите, мамо, да знаеш, че... Она е пица тогава. Она е пица, е тая пица, дето и торта съм изпускала, така между другото. Пак ли я събра? Да, събрах и никой не разбра. Ама аз не изпускам само на земята. Да попитам, изпускана ли е или не? Не, изпускана, въпреки че изглежда така. Но тази торта беше палачинкова и аз я изпуснах, така да се каже, на екопочва буквално. Сега тук въртим, не въртим, едно топче останало, така че няма какво да го въртим. Отваря и жълтото да видим какво е. Добре. Първият автостоп в живота ти. На 13 ли беше? Е, на 5:30, не. Не, честно казвам, първият ми автостоп дойде много късно. Бях по-миналата година, 2017, реших, че това е едно от нещата, които не съм правила, пък много искам да направя, защото искам да видя как ще се почувствам в такава среда, в която почти нищо не зависи от теб. Ма самичка или с приятел? Самичка бях единия път. И общо взето три пъти пътувах за това лято на автостопа. Попаднах на много интересни хора. Това майка ти знае ли го или пак ще разбере сега? Знае го, даже и тя участваше в... По някакъв начин казваш. Да, да. Така и? Как попадна? Откъде тръгна? Какво?
тръгнах от морето, от къмпинга към Бургас. Да, малък багаж. Аз когато ходя на къмпинг, ходя с малко багаж. И веднага те спират, като видят, нали, жена. Хората спират, не се замислят особено. Веднага само вдигаш ръка и спират. Да. Качихме се. Този човек така беше доста екстремно настроен за пътя от къмпинга до Бургас и беше доста живота застрашаващо. Обаче така някак си успяхме, нали, да... Оцелеш до там, да? Оцелях, ето ме. Така че, да. Втория там път, продължи ли настъпи или не до там? Да, в Бургас... Не, това е друг път, който разказвам. С този човек пътувахме до Пловдив, но той подмина Пловдив. Трябваше да обръща на магистралата на първата отбивка да се върне. Беше много забавно в крайна сметка и готино. А и той беше много мил и любезен. Другия път, в който съм пътувал на автостоп, ме качи един колега от Народния театър, с който страшно дъръбъра си направих. Сериозно? Да, много приятно, защото аз не очаквах въобще. Той веднага ме е познал и просто е спрял. Вика, здрасти, как си? Викам, о, привет. И си говорихме, нали, за театър, за кино, за море. Режисьора ни пита, на стоп ли се връщаш до Пловдив сега да те вземе, да те закажа? Ами, да, може. То в това дъждовно време ще е много интересно и любопитно. Трябва да го пробвам, да. И третия път се запознах с също много интересен човек, който, така, с който продължихме след това да си общуваме. Той се оказа много, да, голям фен на българското кино и не пропуска прожекция на нов филм. И така, и си продължаваме да си поддържаме с него някакви контакти от време на време. Рединка, и при нас идваш от време на време, но е много приятно, така че чакам и следващото идване. Успех ти, желая всичко, благодаря, което правиш, да ти е весел рождения ден сега в събота, благодаря, и прекрасна година да имаш. Аз ти благодаря, че беше при нас. Благодаря, и за сладкиша благодаря, сега ще го опитаме. Сега ще го опитате, да.